Аз съм Ален Андреев, днес ще игра на лаптоп на Shadow Fight. Лаптопът ми е с тъчскрин, аз ще ви покажа дори, ще покажа лаптопа, имам клипчета, които са показани след играта, може да ги покажа. И не забравяйте да се абонирате за канала ми Ален Андреев и да дадете палец нагоре, за това клипче. Долу в коментарите може да напишете какво мислите за клипчето, ако ви харесва, защо ви харесва, ако не ви харесва, защо ви не харесва. Когато ми го лаптопът Asus, той май нямаше батерия, затова отивам да занеса зарядното. Не съм се сетил един момент. Така, ето го, лаптопът. Сега ще играем на Shadow Fight, след което, както ви казах, ще играем. Скоро ще ви покажа клипчета, които не са качени в YouTube, но съществуват. Но малко хора ги знаят тези клипчета. Какво говоря, никой не знаят тези клипчета, аз сам ги знам, аз тънчика. Така, ще става. Така, влизаме, ето. Един момент, ще натиснем тук. Ето, виждате скрина. Ето, Shadow Fight